Здравейте от YouTube, аз съм Крет451. Сега снимаме клип как да си инсталирате City Car Driving, тъй като един коментира, не му помня името, тук беше май Боян Георгиев. Ето тук беше. Да, Боян Георгиев. Това е за тебе. Видеото как да се инсталира играта. Така, значи първо аз ще ви дам линка, тук съм го сложил, обаче пак ще го сложа в описанието на този клип. Отивате, ето това е линка. Тия тук ненормални работи. Както и да е. Натискате Get this torrent. И с каквото програма имате за сваляне на торренти, с нея го сваляте където искате. Аз вече съм я свалил, така че няма смисъл пак да я свалям. Така, каквото е сега някакви глупости. Аре, беги. Така, след като го свалите, отивате на място, където сте го свалили. Да. Това ви е играта. Какво правите? Натискате City Car Driving долна черта 122exe. Отваряте я и така играта ще ми се инсталира. Ще ви води с инсталър. Малко време трябва да се изчака. Да, давате Next, I accept the agreement, Next. И така вие ще трябва да инсталирате. Аз вече я имам инсталирана, така че няма нужда да я инсталирам пак. После вече, като я инсталирате, трябва да запомните дестинацията на инсталирането. Дестинацията на инсталираната игра. Отивате на крак, това е вече сваленото крак, копирате ги тия неща тук. И копирате ги. Отивате там, където е инсталирана играта. Простете, че така говоря, ама има малко проблеми тук. И отивате в bin, Win32 и тук ги поставяте. Аз вече ги имам поставени, затова няма ги поставям много. Като ги поставите, можете да си изкарате Starter Exe на десктопа или там, където искате. Пускате си играта и вече тя ви се отваря и може да я играете. Пак казвам, клипът ще в описанието, ако имате още въпроси, пишете коментар, ще помагам с каквото мога. И благодаря, че гледате, ще се видим в следващия клип.